На 1 януари 2026 година България трябва да приеме еврото. Дали това обаче ще се случи? За трети път е иницииран референдум против смяната на валутата. Той е организиран от гражданско движение Дойран 2025. Какви са неговите въпроси? Допустими ли са и могат ли да доведат до политически сътресения? Готова ли е България за еврозоната? Обсъждаме темата с икономиста Кузман Илиев, журналиста Страхил Ангелов и юриста Ива Митева. Първите въпроси на подписката са свързани с излизане от еврозоната след 1 януари и възстановяване на валутния борд. По какво тези въпроси се различават от исканото от президента Румен Радев и партия Възраждане отлагане на единната валута? Темата за парите, тя е не просто тема за парите, дали е лев или евро, а е тема дали да има война или да няма война. Защото ако някой контролира парите и може по този начин да изнудва България, то той може да предопределя и нейните политически решения. Затова в конкретния детайл дали има разлика между въпросите на Възраждане и тези на референдума, това вече е така, може да се каже по-скоро от някакви юристи, от други хора, но тук големия въпрос е по-скоро да се даде отпор, да се предложи алтернатива и за мен това, което е важно е политическото значение на тези въпроси. Със съжаление, аз не виждам перспектива в събиране на подписи. Аз вече съм се подписал за референдум, заедно с още 604 хиляди мои сънародници. Моят подпис е там, валидиран от ГРАО. Аз съм жив и здрав, държа на него, не се отричам. И след като видяхме всички как това мнозинство действа, какъв е смисъл? Колко време според вас ще отнеме на този парламент да отхвърли какъвто и да било въпрос? Аз мисля, че около 40 минути някъде. По-скоро това е според мен реакция на обществото. И идва от там, че управляващите отказаха да чуят хората. Отказаха да обърнат внимание и да отговорят на въпроса защо. Защо се бърза и защо точно сега. Напрежението е достатъчно голямо и би трябвало в този момент управляващите да изготвят първо стратегия за приемането на еврото. Такава стратегия, подобна на хърватска, не беше направена. Аз си спомням, когато бях народен представител, с Каримански внесохме проект на решение за анализ за ефектите от приемането на еврото. Имаше големи разправи, тогава правителството, си спомняте, имаше оставка и в край на краищата това решение така и потъна. Движение Дойран предлага и предоговаряне на условията за членство на България в Европейския съюз и евентуално последващо напускане. Възможно ли изобщо обаче такова предоговаряне? И също така как би могло да се напусне Европейския съюз по пътя на Великобритания или по някакъв друг начин? Да, няма пречка да се стартира. Сега много се злоупотребява с това, че става дума за международен договор, че преди ратификацията му е трябвало да се произвеждат референдумите. В край на краищата процедурата по 50, тя за това е и направена. Но съгласете се, че и между другото четох така доста изказвани от представители на Европейската комисия в тази посока, че държавите трябва да бъдат гъвкави и че член 50 не изключва включително провеждането на референдуми. Защото иначе оставяме в ръцете на министър-председателят да решава съдбата на цял един народ. Ако Европа продължава да работи в грешна посока и не се реформира, и не се трансформира към нещо по-смислено, а именно икономическата полза за европейските граждани, т.е. да се върне към идейния си корен, а върви към държава, върви към война, към превъоръжи Европа, върви към унищожаване окончателно на енергетиката с зелената сделка. Ами в един момент държавите ще се съберат в Централна и Източна Европа, българите, чехите, унгарците, виждате какво правят, дори поляците с новия президент, в Австрия също, и ще си кажат, ами варианти юридически най-различни. Имаме го прецедент, ако трябва ще се излиза от Европейски съюз. Според мен това не е на дневен ред, това може да бъде предотвратено, но битката трябва да започне, даже докато с вас говорим. Тя трябва да е почне още отпреди. Този Европейски съюз в този му вид убедително върви към разпад.
Има вече държави, които няма как да останат. И когато настъпат политически промени в Германия, тогава всички ще усетим. Всичко ще започне от Германия. Ето Франция вече е пред фалит. Пълен политически колапс на Макрон и макронизма. Падна правителството, назначил е друг човек сега, който дори не се и постарал, честно казано, да му помня името. Това е шестия за 2 години, това е шестото правителство. Към момента референдум може да се инициира от 200 000 граждани. При събрани 400 000 подписа, Народното събрание задължително трябва да приеме решение за провеждане. Движение Дойран предлагат тези прагове да намалеят съответно на 50 и 100 000. Правилна ли е тази позиция според вас и какви правни и политически последици би имала? Това е добре, но пак повтарям, в момента са 400 000 валидни подписа. Имаме ли ги? Имаме ги. Разгледаха ли въпроса? Не го разгледаха. Президента Радев внесе ли и той искане за провеждане на референдум за отлагане на натикването, насилственото натикване на България в еврозоната? Внесе. Какво направи председателя на така нареченото Народно събрание? То е антинародно, но няма значение. Изхвърли го в кошчето. Тоест, аз не знам, хората вече дават си сметка, че тези закони не важат. Аз съм писала статия по темата референдум и там законът е сбъркан от самото му наименование. Защото пряко участие на гражданите в държавната власт са включително изборите. Въпросът за брой на подписите е едната страна. Да, правилно е. Другата страна е прага за действителност. То е по-страшния. Аз много добре си спомням дебатите, когато се прие този праг, какви скандали бяха в пленарна зала, колко пъти беше спирано пленарното заседание, колко пъти се караха управляващите, за да стигнат накрая до този праг, който на практика изравни пряката с представителната демокрация. С оглед на това, че хората все повече се отвръщават от политиката. С оглед на това, че хората виждат, че вече не излизат да гласуват, че става все по-трудно една партия да събере дори 100 000 гласа, за да влезе в парламента, изведнъж някакви 200 000, 400 000, това не е реално, дори с оглед на демографските тенденции в България. Така че прага за такова нещо трябва да е много по-нисък и в крайна сметка българските политици не трябва да се страхуват от гражданите. Референдумът на движение Дойран далеч не е първият целящ забавяне на пълната евроинтеграция на България. През май държавният глава също поиска допитване, за да се отложи влизането в еврозоната. Защо предложението на Румен Радев дойде точно преди излизането на конвергентните доклади? Той вижда, че политическите партии не си изпълняват задачите. Той казва, това е последният законов момент, в който аз мога да попитам българските граждани. Изключително погрешно и превратно беше тълкуването на евроатлантическите тук и либералните анализатори, грантовите, че това било незаконосъобразно, че президент искал да сложи прът в евроинтеграцията. Той попита, сега веднага ли трябва да се случи това? Той говореше за 2026, т.е. той не казва, че по принцип не трябва да се влиза. Изключително коректно по този начин поставям въпроса. Вижте, този въпрос даже не е толкова юридически. Той е политически, той е морален. Тази жена, за която доскоро никой не беше чувал, си позволи с лека ръка да погази и Конституцията, и законите на страната, и да се изплюе в лицето на българския народ. Тя си го позволи без въобще да се замисли. Без никакви скруполи. Това са безскруполни, арогантни хора. Да? И свърли предложението на президента. Абсолютно законно предложение. А юридически да видим този Конституционен съд кога ще се произнесе. Не знам защо го е направил тогава, но може би е видял напрежението в хората, за което говорихме. Може би това е било неговата реакция да каже стига се действа по този начин. Защото е странно дори това, че само няколко месеца преди това имахме негативен конвергентен доклад и изведнъж изпълнихме критериите. Вие да виждате
стабилност, ценова стабилност или тази нулева инфлация. Аз не я виждам. Имам чувството, че тези хора, които говорят за това, не влизат в магазини, не ползват услуги. Този референдум обаче изобщо не беше гласуван от парламента в зала. Това доведе и до сезиране на Конституционния съд, делото пред който все още е висящо. Как ще коментирате от, може би, юридическа гледна точка решението на председателя на парламента изобщо да не го допусне до зала в момента? Има и дело пред Конституционния съд. Смятам, че председателят на Народното събрание превиши правомощията си. Смятам, че тя като пръв между равни трябваше да бъде независим арбитър и тя няма такова специално правомощие да преценява допустимостта на предложението на президента. Това може да го направи само единствено Народното събрание, който е държавен орган. Председателят на парламента не е държавен орган. Председателката на Народното събрание, която дори в миналото беше съветничка на президента, беше така човек, който има биография с него, отказа това нещо дори да го допусне то да се разгледа. Защо не бяхме чути ние като граждани? Какъв е проблема дори политиците в последствие да вземат друго решение? Да речем, че това не ги задължава по Конституция. Референдума, между другото, ако правилно тълкувам, така както юристи съм чул, можеше да е с един резултат, пък политиците нашите за пореден път да кажат няма значение. Но те дори не пожелаха да чуят. Този въпрос е фундаментален. От тук натам Киселова може да изхвърли абсолютно всичко в кошчето. Което не й хареса, въобще не го допуска. Ето на нея не й харесва предложението на Радев и тя каза, че въобще няма да го разглежда. В началото на парламентарната сесия Народното събрание отхвърли за втори път предложението на Възраждане за референдум с цел отлагане на еврото до 2043 година. За отбелязване обаче е разделението, което настъпи сред управляващите партии. ГЕРБ-СДС, подкрепящите кабинета ДПС Ново начало, както и двама депутати от БСП Обединена левица бяха против допитването, останалите от групата на левицата се въздържаха, а Има такъв народ бяха за. Може ли едно такова разминаване и протестите да доведат до политически трусове в управлението? Трусове в управлението ще има, когато 1 милион патриоти излеземе по улиците. Само тогава. Никакви други трусове не могат да настъпат. БСП, това са едни отчаяни хора, които ще стоят там до смърт. Ако трябва, ще заличат България. Нищо не ги интересува. Няма. Също важи и за ИТН. Те повече в парламента няма да влезат. Нито БСП, нито ИТН. Те го знаят много добре. И за тази власт ще се държат като удавник за сламка. Категорично не. Нали не сме наивници. За съжаление ми е много нелогично поведението на Има такъв народ. С болка ще го кажа. И това е една зле прикрита хитрост. Защото в предишния парламент 50-ти това същото искане беше подкрепено с подписите дори на депутати от Има такъв народ. В момента виждаме, че под това искане в този парламент подписите им вече ги няма. Защо? След това ще кажа, че май месец, когато, между другото, председателят на парламента не допусна разглеждането на предложението на президента, тогава не чух някой от Има такъв народ да възрази. Чисто политически беше, разбира се, това гласуване. Те, когато трябваше наистина да подкрепят президента, не го направиха. И сега, разбира се, от БСП се притесниха, че няма да влязат в парламента, че губят електоралната си база тотално. От ИТН, действително, шамара беше жесток. Те виждат изключителна електорална ерозия в резултатите и се опитват така да изглеждат по-принципни. Факт е, че момента практически беше изпуснат. Наблюдаваме обаче и сериозно разделение, дрязги и размяна на остър език сред опозицията. Биха ли могли да се обединят преди всичко Възраждане, Меч и Величие под знака на общественото недоволство? Тази обществена енергия да се превърне в политика, тук трябва широк партиен фронт. Тук трябва широко политическо обединение и тежест на политически фактори, които имат много легитимност. И това една партия, дори да е силна, дори да се развива, примерно като Възраждане, не може да го направи.
Това е очевиден факт за всички. То просто тая енергия буквално отива в канала. Достатъчно зрели ли са обаче политическите партии да преглътнат своето политическо его или всеки път ще има едно обсебване на темата, едно отстрелване на другите, които влизат в нея, един опит да се, така да се каже, придърпа чергата. Това времето ще покаже, но за съжаление аз съм скептичен. Призовал съм ги многократно, не мога да преценя това нещо, сега не ми е работа, не съм член на нито една от тия партии. Имам добри отношения с Възраждане, те помагат за протести и така нататък, участват от първия ден. Заедно някога събирахме подписите за провеждането на референдум. Това е. Сега защо са влезнали в такива отношения, не ми се коментира. Пак повтарям, отстрани не изглежда добре. Много ми се иска въобще цялата опозиция да се обедини. Не само тези, които вие изброихте, включително и Продължаваме промяната и Демократична България. Мисля, че те през достатъчно неща минаха, за да разберат, че целта към тях е друга и да спрат да бъдат толкова наивни. До тук поведението им смятам, че е правилно и се надявам да продължат така. Така че ми се струва, че всички тези, включително АПС, трябва да се обединят и да имат единна политика. Може ли протестите да родят и нова политическа алтернатива, както сме наблюдавали многократно през последните 3 десетилетия? Смятате ли, че може протестът да роди непартийни, нови играчи, които в момента са непартийни, да кажем водачите Страхил Ангелов, Недялко Недялков и техните съмишленици, да започнат да действат и политически или обвързано с други партии или като нова алтернатива? Не знам. Ние се нагледахме на спасители Месии. Може би за това хората не вярват. Мисля, че тази подмяна и това предателство наистина към гражданското общество, което се извърши с изборите още 2021 година и това, което се случи в последствие, видяхме, че всъщност тези, които започнаха промяната, приключиха промяната. За съжаление, като че ли хората виждам, че не толкова се измориха от гласуване, колкото се обезвериха, омерзиха се. Това зависи от хората на протеста, дали ще ги препознаят, дали тезите, които те ще чуят там на площада, на тях им се струват добри, дали тези хора във времето, когато ги проучат и върнат назад, те смятат, че те имат, така да се каже, чистото политическо, ако щете, досие и морално най-вече. Морално. Не е изключено. В крайна сметка, тук има едно обществено удоволствие, което може да бъде канализирано в една или друга посока. Не мога да го направя, когато виждам, че има предпоставки за това. А просто за да отида там да стана депутат и утре от 9 часа да трябва да хода да седа и да им гледам по велите физиономии, нямам никакво намерение. Аз съм свободен човек, свободолюбив. Не искам да разполагам със себе си. И с времето си, не. Когато дойде време, вече да отидем към нещо истинско, нещо, което наистина ще промени коренно нещата. Пътя, по който върви България, тогава може би бих могъл да участвам. Недоволството у нас расте, хиляди искат да бъдат чути, цените на основни продукти се покачват, налице е липса на желание за комуникация между институциите. На къде ще продължи България, предстои да разберем следващите месеци.